Здравейте, ютуб-потребители, това е моят глас. Днес ще ви покажа как да си направите Modern House на Minecraft. Така, нужни са ви ето тези неща, които са у мен. Листа, каменна плоча, дъбова врата, стъклен панел, сияен камък, дъбови стъкла, дъбови дъски, парцов блок и стъкло. Значи стъклен панел и стъкло и двете тяло. Значи. Една. Съжалявам, ако малко ме бози, просто нещо Minecraft ми бъгна. Пак защо? Не знам дали клипа ще бъде разделен на епизоди, нали няма много време, за да бъде цял. Деве. Ето кой текстур витява, ако искате да го изглежда по-точно същия начин.
казвате, например, колко е разстоянието и това е 5 купчета, а това е 4. Нали, гледал съм как стои Medieval House, а не съм я гледал, но пък винаги някой купче ми се сплъзваше, не знаех колко е дълго нещо или подобно. Затова ще ви казвам. Ако имате въпрос, питайте в коментарите и ще ви отговоря. Ето е нашата Medieval House. О, какво говоря? Това е нашата Modern House. Бъркам ли, защото съм правил клипа с Medieval. Малка е, нали? Но се събират нещата, които основно на някакъв са нужда. Да ви е харесало. Надявам се да се абонирате и довиждане.